Бях ви обещал, че ще се включвам по-активно по време на предизборната кампания, но честно казано не ми остана абсолютно никакво време, освен да режем материалите, където имах участие в медиите. Накратко отново казвам, имам 1300 преференции, което е един изключително добър резултат. Много малко народни представители могат да се похвалят с такава лична подкрепа, която имат, но за жалост това беше недостатъчно, за да се пренареди листата и да мога да вляза в Народното събрание, така че оставам отвън, но с пълна подкрепа към нашите представители, които са вътре, и ще работя активно, надявам се, с всеки един от тях, за да можем да поставим темите за семейството, темите на род, които толкова дълги години сме поставили, за да можем да защитим и да дадем бъдеще на българските деца. Това, което е интересно в днешния ден, вече е свикано Народното събрание, вече имаме избран председател на Народното събрание, това е Михаела Доцова, която също лично познавам и смятам, че ще бъде изключително голям експерт и специалист в тази нейна нова длъжност, която ще застъпи. Така че от тук нататък ни очакват интересни моменти и възможност за работа с хора, които знаят защо са отишли, знаят как да свършат необходимата работа и най-важното, вече прекратихме онази порочна дейност дни наред да имаме първо заседание в Народното събрание, което беше изключително неприятно за гледане, изключително нестабилно и разбира се, витаеше изключително лоши коалиционни практики, за което бяхме всички ние свидетели, че те се осъществиха. Така че от тук нататък ни очаква едно ново Народно събрание с различен дневен ред, различен говор и вярвам, че тук експертността и адекватните позиции на народните представители все повече ще имат значение. Така че нека знаем да следим с интерес това, което се случва.